ругаят или каквото и да било. Темата е много хубава. Темата е много обширна. Ще се радвам, който има желание да се каче. Аз ще задавам въпросчета. Вероятно и отдолу ще текат такива. Така че ще ги задаваме поетапно и ще ви помоля, нека да се изслушваме, защото знам, че темата е много предизвикателна, много е гореща и вероятно на някой ще му е трудно да изчака другия да се изкаже, но по крайна сметка толеранса е нещо, което ни отличава от животните, така че мисля, че ще се получи нещо много хубаво. Така, сменям прозорчетата, хора. Боби е в момента тук при нас. Ще качим и... Кой беше? Бачо Кико. Да, така. Бачо Кико ще качим Джорджи, ще качим Боби. Момент само да сменя прозорчетата, само да сменя, момчета и момичета. Така. Готови са прозорците. Къде ще ме качваш още? Готови са прозорчетата. Да си горе, бе. Така, хора, давайте заявчици за всеки, който иска да се качва. Благодаря. Започнаха заявките. Ето Бачо Кико. Бачо Кико е тук. Джорджи, да не ми се... Ето го златния. Ето го златния е тук. Ето го златния е тук. Така. Много хубаво. Прекрасно. Прекрасно. Сега, веднага качвам златния. А той къде отиде? Аз не го виждам. Може да е частен. Подай заявка, златен. Чакай. Ето го. Веднага го качвам. Добър вечер. Много се извинявам за закъснението. Няма нищо, Ванка. Добре. Сериозна семейна работа. Няма нищо, Ванка. Сега. Веднага ти обяснявам, само 10 секунди ми дай, веднага ти обяснявам. Днеска исках да направя извинявам за закъснението. Не, няма нищо. Няма нищо, не се притеснявай, точно това дискутирахме, че вероятно има причина за да закъснееш, така че няма нужда. Няма нужда изобщо да го обсъждаме. Сега, хора, всеки един може да се качи. Главният гост в момента е Иван Златния. Това е човека, който ще дам веднага на голям екран. Веднага. Не е необходимо да пускате каквито и да е прозорци, в смисъл камери. Той пожела да бъде зад кадър. Аз уважавам това негово решение и съответно ще бъдем солидарни с това, така че не пускайте камерите си, останете така. Темата е прекалено интересна, прекалено предизвикателна, прекалено гореща и прекалено обширна. Така че дали сме зад камерите или сме с открити лица е едно и също. Важно е човека да е мислещ. А този човек е точно такъв. Само ще помоля, Хепи, извинявай, Бачо Кико, моля те, приятелю, просто спри си микрофона. Да, Окей, извинявам се. Няма нищо, Бачо Кико, няма нищо. Така, как ще протече целият разговор? Аз ще задавам въпроси на Иван. Съответно той ще прецени дали да ми отговори, дали няма да ми отговори. Има пълното право да ми каже, може ли следващия въпрос. Добър вечер, Пеше. Добър вечер и на Иво. Добър вечер на всички. Така, спирам да казвам добър вечер. Бъдете поздравени всички. Добре дошли сте на всички. Искам да обърна внимание. Здравей, Жокерче. Искам да обърна внимание на Иван. Той е човека, който ще е главният гост тази вечер, за което аз много се радвам. Между другото, Ванка, трябва да ти кажа, че имаше интерес от страна на хората и питаха кога Златния ще се качи да говори. Тук съм. Един от тези хора беше Райчо, ме попита. Това беше в понеделник още. Обясних, че в момента си ангажиран и няма как да се състои това предаване. Искам да обясним на абсолютно всички хора, че това, което Хепи ще направи е по нейно желание, тъй като ми е близка приятелка, се съгласих с това нещо. Аз по принцип избягвам, знаете, че съм известен с това, че парадирам с някакви неща напук на други хора. Реално погледнато се забавлявам в това приложение. По някой път съм известен и като хейтър, но тъй като Хепи ми е много близка приятелка, ще си позволя да направя това, което тя иска. И абсолютно всичко това е без подготвени отговори и всичко е абсолютно на фристайл. Благодаря ти. Само искам да знам TikTok, защо ми ограничи лайфа? Какво точно се случи?
Всички сме без камери, няма нищо неестествено, разговаряме. Няма активност, Хепи, затова изискванията последните са от време на време се пуска камера. Така ли? Добре, аз ще пусна тогава моята. Той вече е ограничен. Няма проблем. Има хора влизат. Ами да, айде. Там изпратих нещо, пък не знам какво ще се случи. Така, добре. Аз ще си пусна камерката, за да може да сме в крак. Чакай сега, що я спрях? Трябваше да пусна нещо друго. Добре, сега ще премахна всички. Добре дошли на абсолютно всички хора. Гледайте, ще е интересно. Интересно ще е, да. Много ще е интересно. Само да премахна всичко. Ето ме. Здравейте на всички. Здрасти, Хепи. Здравейте. Аз само ще се пусна на екранче, защото явно такива са изискванията на TikTok. Ще ги спазим. Здравейте. Ще ги спазим. Така. Казвам здравей на абсолютно всички и изключително съм щастлива от думите, които каза Иван. Благодаря ти много за това. Много съм щастлива, че намери време да влезеш в лайвчето. Още веднъж се извинявам за закъснението, просто важна семейна работа. Няма нужда да се извиняваме. Няма нужда да се извиняваме. Така, ще кача още хора, но много ви моля, всеки, който се качва, да се мютва. И тогава, когато има възможност, Митко ще каже някой да зададе своя въпрос, ако има хора, които да зададат своите въпроси. Краси, може ли да се мютнеш? Извинявай, добре дошъл, приятелю. Той шофира. Добре, аз ще те мютна. Така, благодаря. Започваме. Кой е Иван? Първия въпрос. Кой е Иван Златния? Иван Златния е едно момче много трудолюбиво, много добро сърце, един много щастлив човек, един много усмихнат човек и един човек, който е способен да даде и последното си пени в портмонето си за приятелите. Стига, бе, брат. Много благородно, много ти благодаря за това. Максимално искрен съм. В смисъл, няма какво да крия, максимално искрен съм. Точно така, защото преди да бъдем прекалено интелигентни, преди да бъдем прекалено съдещи, преди да бъдем прекалено изискващи, би трябвало да сме хора, нали така? Разбира се. Много ти благодаря за това. Мите, има хора, които ще се качват. Ето, Мери се качва. Нека да кажем на нея добър вечер. Добър вечер, Мери. Добър вечер, мила моя, скъпи мой. Добре дошла. Може ли да се мютнеш, прекрасна? Може ли да се мютнеш? Да, защото на малко по-късен етап ще задавате въпросчета на Ванката. Сега всички сме мютнати. Митко само... Не ме свали надолу, защото не е удобно да се държа. Прозореца, работа се чува, бръмченето. Аз ще ви слушам. Добре, Краси, добре. Добре, Краси, добре, няма проблем. Има нещо, въпрос ще го задам. Окей. Извинявай. Няма нищо. Готово, така. Жокера няма да ни развали лайфа, напротив, Жокера е добре дошъл винаги при мен и той много добре го знае, защото Жокера, въпреки лицето, което показва в TikTok, е един изключително интелигентен и разбиращ човек. Напротив, дори е добряк. Даже да се качва. Дори е добряк. Така, започваме с... Всъщност ние казахме кой е Иван. Мисля, че това е достатъчно. Иван е преди всичко човек. Като информация, но смятам, че това е... Хората, които ме познават лично, говоря за мои много близки хора, даже току-що един приятел ми звъня сигурно 4 пъти да се чуеме. 4 пъти му дигам и 4 пъти се чуваме, докато си върша семейната работа. До такава степен съм готин, че докато си върша семейната работа, разговарям и с приятелите си по 2 часа по телефона. Така че наистина се извинявам за закъснението, но това беше човек, който държи много на мен и имаше нужда от мен. Не говорим за абсолютно никаква нужда, говорим за чисто съвет и приятелско рамо, на което да поплаче. Понякога човек има нужда от тази близост
И пак ти казвам, няма нужда да се извиняваш или да обясняваш каква е била причината ти да закъснееш. А важното е, че си човек, който държи на думата си. Така съм възпитан. Точно така. Важното е, че си човек, който държи на думата си, за което аз ти благодаря изключително много. Аз благодаря за поканата. За нищо. Искам да ми отговориш на следващия въпрос. Той е доста пеперлив, защото вероятно начина, по който ще го задам, няма да бъде разбран правилно, или по-скоро ще бъде разбран по различен начин от всеки, и вероятно отговора, който ще дадеш ти, ще бъде разбран различно от всеки, защото всеки ще пречупи пред собствената си призма това. Но въпросът е, какво те накара да дойдеш и да споделиш мнението си по тази тема? По темата, която ми каза, че коментираме ли? Да. Това, че съм огромен родолюбец, колкото и глупаво да звучи в очите на някои хора, това, че обичам родината си до такава степен, че съм спирал на светофар, при положение, че имам доста ангажименти, съм спирал на светофар и съм гледал българското знаме и съм гледал, че е мръсно, разпокъсано и не е сменено, и съм се просълзявал от това, че целият трафик и живота около това знаме продължава да върви, а никой не обръща внимание, че нашето знаме е разпокъсано, мръсно, никой не обръща внимание на знамето. Поне да се смени, да се изпере, нещо да се направи. Нещо искам да се раде на тая държава. Толкова много я обичам. Обаче живота, псовни, къде зави бе, какво направи? Това нещо ме съсипа. Това ще ми остане един огромен спомен в живота. Между прочим, не мога точно да ви обясня какво е, малко съм объркан. Иван се притеснява. Не, как да ти го обясня? Все едно виждаш нещо, което цял живот си го обичал и го виждаш в окаяно състояние. Така се почувствах. Като все едно виждаш стара любов. Добре, да, аз отзад напред така един въпрос да задам. А не се ли почувства неудобно, че ние тук 40 човека те чакаме да разбереме какво е мисленето и какъв ти е живота, и ти си говориш с приятеля по телефона, преди малко го каза. Добре, Жокерче, много ти благодаря за не чак до там коректния въпрос, защото това е вече лично, много лично. Аз много си го обичам Иван и той знае. Иван е много готин човек, ние си имаме и го контакти. Допуснете да влезе в сърцето ви, повярвайте ми, че винаги ще ви забавлява. Всеки си има неговите трески за дяване, но Иван е едно слънце, което ще ви дава усмивки само. Нищо разбира се. Абсолютно съм съгласна. Ами да ти задам тогава един въпрос в този ред на мисли, който ти каза. Ти нарече знамето моята любов. Наистина. И нарече себе си родолюбец. Бих искала да ти задам точно така. Бих искала да ти задам два въпроса, свързани с коментара ти. Смяташ ли, че хората, които са напуснали България, са по-малко родолюбци от хората, които продължават да живеят в България? И следващия ми въпрос е, какво мислиш за отношението на някои българи с това как се отнасят към българския флаг? Значи, да отговоря първо на втория въпрос. Към българския флаг винаги трябва да имаме огромна любов, огромно уважение. По никакъв начин не трябва да бъде намачкан, камо ли осквернен понякога. За мен това е оскверняване. Абсолютно поругаване. За мен това е оскверняване. Това трябва да бъде наказуемо със закон. Надявам се да има такъв закон, не съм запознат. На моята къща имам огромно знаме на нашата държава, което се сваля всеки месец и всеки месец се пере и глада и се слага обратно. Когато се разпокъса, не се изхвърля, а се прибира и се заменя с ново. Защото наистина аз обичам родината си. Ама наистина обичам. За мен България е абсолютно всичко. България, ако имаше едни хубави управници, хора, които да се грижат за нея, България ще да бъде наистина над всичко. Имаме всичко това, за което хората мечтаят. Имаме си морета, имаме си планини,
Имаме си дори това по дяволите, някой да спре на светофария да те напсува. Аре, карай бе, майка ти да. Дори това гадното, в което ние всичките мразим, а същевременно правим. Ние го имаме. Тъпите дупки дори ми доставят удоволствие. До такава степен си обичам държавата, че шибаните ни пътища ми доставят удоволствие, като се пребера в България. Аз милея за нея, човек. Като отида на друго място, го чувствам чуждо, не го чувствам мое. Не е точно за притежаване такова усещане, но не се чувствам на място, не се чувствам в свои води. Не мога да ви опиша точно. Явно речника ми е беден да ви обясна точно как се чувствам. Но наистина аз милея за България. Аз обичам България от сърце. И никога, по никакъв начин не бих имигрирал. Бих работил дори като чистач, да изхвърлям кофи и така нататък, но никога не бих напуснал родината си. Това е мое мнение. Естествено. Аз за това съм тук, за да го изразя. А относно първия въпрос, който може да повториш, тъй като исках и по него да кажа. Да, въпросът ми беше, ти нарече себе си родолюбец. Въпросът ми беше следния. Смяташ ли, че хората, които са в чужбина, са по-малко родолюбци от тези, които са в България, които са останали в България? Смятам, че човек, който обича толкова много родината си, би напуснал само по една причина и всички знаем каква е тя. А тази причина е финансова, защото имат семейства, имат деца, имат много неща, за които да се грижат и явно живота не е бил толкова благосклонен към тях, колкото примерно към мен, да речем. И не смятам, че са по-малко родолюбци, даже напротив, смятам, че има хора от тях, които наистина силно обичат България, но просто това, че семействата им ще страдат по някакъв начин, са избрали да намерят късмета си на друго място. Но за мен човек, който търси късмета си на друго място, а не в собствения си дом, е слаб човек. И веднага това предизвиква следващия ми въпрос. Смяташ ли, че влиянието на българите в чужбина е значимо върху България? Според мен, чисто мое лично мнение, българите в чужбина, тъй като ще ползвам малко по-простоват език, не са на този хал, който сме ние тук. Даже има българи в чужбина, които не знаят в момента кой ни е премиер, не знаят какво се случва в държавата, но отиват, гласуват, дават някакви мнения и така нататък. За мен човек, който не е на огъня, не трябва да казва от коя страна да гори и как да гори. За мен напълно българите, които са извън България, трябва да се изключат като опция да взимат решения за или каквото и да било, и дори мнение да се дава относно нашата държава. Аз мога ли да направя една вметка, понеже споменахте няколко пъти флага, знаете ли какво символизират цветовете на флага? Подозирам, че ще ни разясниш. Бялото винаги е най-отгоре, това символизира небесата. Зеленото, това са нашите планини, поля и треви, а червеното символизира кръвта, която е пролената за тази земя. Много ти благодаря, Жокер, страхотна информация. Абсолютно вярно, благодарим ти за прекрасната информация. Това е много важно. Информация, това нещо, да. Това е много важно. Това е много важно. Бялото е свободата. Това, Жокер, ми се наби още от първата буквичка в акъла и никой няма да го забравя. Абсолютно е така. Това е, да ви кажа, любимия ми тиктокър Иван Златния. Не, че нещо, тук съм малко пристрастен, да знаете. Чудесно. Значи в такъв случай си тук, за да го подкрепяш, нали така? И не само тук, винаги ще го подкрепя. Колкото и добър може да бъде. Извинявам се, Хепи, че се включвам. Бачо Кико, не, това е само диалог наистина между Хепи и Златния. Да, ще има възможност да зададете въпросите си на малко по-късен етап. Да, благодаря ви много за това. Искам да те попитам това, което предложи ти, да речем, това твое мнение, че не бива българите да вземат отношение в управлението на България, в решаването на проблеми и каквото и да било, както ти каза,
те нямат право да казват от коя страна огъня да гори. Визираш всички, които са заминали, или хората, които са решили да останат трайно, да се устроят и там да създадат семейство, дом, бъдеще. Които са решили за постоянно да бъдат там, тъй като те с решението си да останат постоянно в друга държава, те пренебрегват родината си. Това означава, че ти по никакъв начин не трябва да се бъркаш в пропадането или преуспяването на твоята родина, тъй като ти вече си я зачеркнал за теб. В твоето сърце нарича друга родина майко. Абсолютно съм съгласна с това. А всички останали, които са отишли просто за да устроят по някакъв начин, това го поясних в по-предния въпрос. Сиреч те... Тях можем да ги пуснем да вземат отношения, нали така? Точно така. Те могат да взимат някакви... Но това означава... До някъде тук съм и така, защото реално погледнато зависи за какво време си отишъл. Ако си отишъл за 20 години, ти пак не мога да взимаш решение. Ако си отишъл за някоя друга година да поработиш и да се върнеш в България, да отвориш собствен бизнес или да работиш някъде или нещо, да инвестираш в собствената си страна и в преуспяването на твоята страна, да, можеш да взимаш. Но ако си решил, че 20 години да работиш там и не ти стига, ти ще поработиш още 20, ти не си за тая държава, брато. Ти си за там. Ти просто се залъгваш, че ще живееш в България. Ти си на 40 години, си изкарал 20 години в друга държава. И решаваш после да изкараш още 20. Ти мога да не ги доживееш. Окей, ще задам един друг въпрос. Той е пряко свързан с това, което говориш. Хипотетично. Човек живее, както ти каза, 20 години в чужбина. На 20 е отишъл, вече е на 40. Или на 30 е отишъл, вече много... Създал е всичко там. Дом, бизнес, да речем, свой собствен бизнес, уважаване, почитане от местните. Но пък в крайна сметка този човек не се отказва от българско гражданство. И нещо още, много важно. Той инвестира непрекъснато в България. Като да речем, създава организации, които да подпомагат бедни хора или изоставени деца, влага средства в това, помага на тези хора. Такъв човек, който допринася за развитието на България, трябва ли да го решим от правата му? Ако той е за постоянно там, това ще е пренебрегване на един вид на по-бедните. Това ще се води един вид... Как е точната дума, че ми бяга... Буквално се пренебрегват хората в неравностойно положение. Примерно, един човек в Германия работи за определени неща, един човек в Германия работи за други неща, обаче праща към България, подпомага на България и така нататък. Но за мен и двамата не трябва да взимат решение, щом за постоянно са решили да бъдат там. Независимо дали помага, в България, няма никакво значение. Дори да влага в България, това означава, че аз ако избера той да има гласност, това означава, че аз пренебрегвам обикновения човек. Който е в България. Който е пак в Германия, но не помага по никакъв начин на България, но вреди с мнението си. Както и този по-богатия, който ти визираш, и той може да вреди с мнението си. Това, че е богат и че помага на държавата, не означава, че е толкова адекватен да взима адекватни решения, защото утре, ако се случи нещо минимално в нашата държава и не стигне до тях, хала, който ще го берем ние, които сме всички тука. А този, който е там, просто ще продължава да си помага на България и няма да знае за какво. За какво такъв човек да дава наклон, как моето семейство да живее в собствената ми държава. Аз съм съгласна с теб, но това, което да речем се вижда като умствен капацитет, като взети правилни или неправилни решения, те могат да дойдат от всякъде. Реално погледнато, да, този по-богатия явно има по-адекватно мнение. Не е задължително. Не е задължително да има адекватно мнение, да речем, по въпроса, защото този човек може с много да допринася за развитието на България, но пък в крайна сметка да не е политик, в смисъл той политически да е гол, както да речем аз. Аз не мога да говоря за политика. Мога много да внасям, много да помагам, но съм изключително боса в тази тема и аз не мога да взема решения, що се отнася за каквото и да било. Но пък, да речем,
мога да дам гласа си тогава, когато има избори, мога да изкажа мнение, личното, своето си мнение, без да ангажирам който и да било, ако ми бъде поискано. За това да. Иначе... Лошото е, че последно време не виждам за кого да се гласува. Аз мога ли да го обясня по-простичко какво има Иван на предвид? Един вид, ние двамата, ако теглим каруцата и сме конете, и има трети кон, който пасе свободно на поляната, няма право да ни казва в коя посока да дърпаме ние каруцата. Точно така. Но ако този кон, Жокерче, само да те попитам, малко само ще отклоня вниманието от ванката за няколко секунди, само да те попитам, но ако този кон помага с всичко и побутва отзад, за да ви е по-лесно, тогава пак ли няма да му дадете право на глас? Той някак помага, нямам нищо напротив, нека помагат, но няма право да казва на къде да дърпаме каруцата. Ама той може да помага да го прави на своя воля, но не да казва на къде да дърпаме каруцата. Все пак ние теглим каруцата. Така е. Добре, уважавам това, което казвате. И аз мисля, че тези, които теглят каруцата, по-правилно могат да изберат пътя, по който да минат, отколкото този, който бута отзад. Защото няма не теглят каруцата за пръв път. Няма реална преценка за пътя. Точно, не теглиме каруцата за пръв път. По по-прост начин да го обясня, да разберат хората. Какво има предвид? Аз предлагам, между прочим, следващия гост да ти бъде Жокер, ще бъде наистина доста интересен. Жокера ще е изключително интересно, да. Жокера ще е изключително интересно. Отказвам. Ами да, това е твое право. Това е твое право. Да откажеш или да приемеш? Аз обичам да го играя бекъп, да помагам на приятелите, винаги да им пазя гърба. Това е моята роля. Чудесно. А къде да ти пазят гърба? Тук е въпрос. Аз съм костенурка, имам черупка, моя гръб винаги е защитен. Викаш много здрава. Джорджи, благодаря. Да отклоняваме темата, мен ми е интересно Иван Златния да видим какъв човек е и как мисли. И да запознаме аудиторията, ако може да стигне до повече хора, да разберат какво се стои зад тези златни букви. Може би Хепи ме хваща точно в темата, която не съм чак толкова компетентен, но ще се постарая. Напротив, това е лично мнение. Тук няма нужда това да се е мое лично мнение, да. По никакъв начин не задължавам никой да го придружава. Това. Абсолютно. Тук не говориме нещо, което е заучено от учебник. Това е изключително само и единствено от вътрешно усещане. Как ти усещаш нещата? Имам много роднини, които живеят по Германия, в Австрия, имам роднини в Париж, имам роднини почти по цял свят. Но до ден днешен тия хора, като дойдат тук, ги чувствам чужди. Защото те идват, вау, това го нямаше, онова го нямаше, ама при нас е така, ама при нас е така. Да бе, братле, ама върни си, живей тук, обичай си родината. Ма не мога, там ми е добре, там ми е хубаво. Ами като ти е хубаво, какъв родолюбец си ти? Какъв българин си ти, като ти е хубаво на друго място? Ти отиваш там да правиш пари, на всеки е ясно, че в България пари няма. Зависи вече с какво се занимаваш. В България пари няма за обикновените хора. Но ти като искаш, отиди направи пари и се върни. Дай на децата си да усетят какво е България. Как утре това дете, който е родено там, израснало там, ще се върне на 40-50 годишно дете тук, примерно тя вече няма да е дете, на 50 години жена, ще се върнеш и каже, о, аз съм българка. Не, ти не си българка. Ти не си българка, за мен не си българка. Това, че имаш български корени, не те прави българка. Здравейте на всички, само да кажа, което каза, че пари няма. Не, навсякъде има пари, просто са мързеливи. За мързеливите няма. Лайф в момента е диалог само между Хепи и Златния. Нека да проведем диалога с Златния. И след това аз това искам да питам, мамче, здравейте на всички. Здрасти, Денис. Златния на горещия стол. Не е на горещия стол, не. Това не е горещ стол. Аз не правя такива горещи столове. По никакъв начин не задавам въпроси, които могат да наранят, накърнят или по какъвто и начин да сломят гостите ми. Никога няма да си го позволя. Никога няма да си го позволя да нараня който и да било. Аз искам всеки, който дойде в този лайв, да се чувства прекрасно, да се чувства добре, да се чувства комфортно, удобно.
Много ти благодаря. Имах друго предвид, исках да питам дали ние кибиците, ако е на горещия стол, мога да го замеряме с домати и с яйца, не за друго. Малко по-късно и ние ще почнем да му задаваме въпроси, сега в момента е диалог. Разводнявате темата, моля ви се, дайде малко по-събрано, мютете се и да слушаме. Бъдете малко... Моля всички да бъдат мютнати, само Иван и Хепи говорят. Никой друг. Благодаря ви. Ние сме в коментарите, пишем. Добре, имам един въпрос към тебе, който да речем, да, пак е твое лично мнение. Но говорим за това как българите все повече и повече се отдалечават от родината. Влиянието е от няколко страни. Едното е, че те самите се отричат, защото са преживели, да речем, някакъв крах в България. Това е техния малък ад. Всички знаем, че причините да тръгнеш за чужбина са изключително персонални. Някои тръгват за това, че не са успели да направят нещо, някои тръгват за това, че са прецакани от системата, някои тръгват за това, че остават без дом. Голяма част от хората, които тръгват в интерес на истината, са хора, които дължат страшно много пари на България и те тръгват с надеждата да спечелят, да се върнат, да върнат дължимото на държавата и да заживеят добре. Но пък има и такива, които наистина са били опрени до стената. Те са опитвали всичко, наистина са опитвали всичко, но в крайна сметка не се е получило. И един ден те просто стават, затварят очи, пускат някоя сълза и заминават. Не искам да звуча драматично или лирично, но такава е действителността. Та въпросът ми към теб е следният. Какво можем да направим, за да доближим все повече и повече българи към българското? Дори да не можем да ги накараме да се върнат, то поне да разпространяват България навсякъде и тя да бъде като тяхната молитва. Както ти нарече знамето. Как можем да го направим това? Имаш ли вариант за постигане на това? Какъв е твоя метод, да речем, ако ти имаше власт? Няма как да накараш човек да разпространява България, ако не я носи в сърцето си. По никакъв начин не мога да го накараш да носи добрата дума за България от уста на уста и да разправя на хората. И това е седно да обичаш някой на сила. Това не може да стане по никакъв начин. Относно това да ги накараме да се върнат, също, за съжаление, ми се вижда мисия невъзможна, тъй като по-рано споменах, че вече не виждам и за кого да се гласува. За съжаление не виждам цветущо бъдеще за напред в държавата, освен от към закони, тъй като законите стават доста сериозни, което аз подкрепям напълно. За мен, аз бих желал моите деца да живеят в такава страна, малко по-строго от към закони. По някакъв начин, може би това ще допринесе някои хора да спрат с глупостите. А относно това България да се оправи, нали, това прочутото оправяне, което всички искаме да се оправиме, някои даже не знаят от какво искат да се оправят, други искат да се оправят, трети не знаят дори за какво оправяне става въпрос. За съжаление, искам да съм оптимист, но ще бъда реалист. Не виждам на къде отиваме. Не виждам, особено с въвеждането на еврото, лично моето мнение е, че богатите ще станат по-богати, а бедните по-бедни. И ще настъпи огромен глад и огромна мизерия, буквално първите месеци на навлизане на еврото. Това ви го гарантирам и ще се наблюдава по улиците специално за мен по улиците на София, ще се наблюдава доста сериозно. Защото прави ли ви впечатление, не знам нали колко хора сте от София, прави ли ви впечатление, дори в който и град е, поне в София е така, почти на всеки втори светофар има човек, който проси. Дали от немотия, дали от бизнес гледна точка, дали от това, че е мързелив. Почти на всеки втори светофар има просяк.
почти на всеки трети ъгъл има човек лежащ във вестници, дрипав, смърдящ, който вика: моля, помогнете ми, моля, помогнете ми. Не ви ли прави впечатление колко много хора изпадат в нищета последните години? Това нещо, след въвеждане на еврото, ще се засили още повече. Това е мое лично мнение. Абсолютно съм съгласна с теб за това. Даже те подкрепям за това, което каза. Сиреч, да разбираме ли твой отговор е така, че ако нямаш тази любов в сърцето си, нищо не е в състояние да те върне към каквото и да било? Не, нямаш ли любовта към България? Не си ли родолюбец? Не чувстваш ли България като майка, като родина? Дори земята, по която ходиш, да ти е приятно. Не сте ли се разхождали просто някъде? Не говориме за парк. Разходете се някъде, излезте на собствената си улица. Излезте отвънка и се разходете, просто и се наслаждавайте на това, което имате. Ходил съм поне в... Не съм ходил кой знае какво, но на 7-8 държави съм ходил и мога да ви кажа, че да, много е красиво, много е хубаво, много е натрюфено. В очите на хората няма лъча светлина, който още го има в нашите очи. Аз още виждам по улиците хора с светещи очи. Виждам хора с доброто в окото им. Това виждам. Има и хора, които са вече доста отчаяни, доста объркани, доста, как да кажа, натоварени от работа, явно от семейство, от немотия, от беднотия, от нестигане на средства и така нататък. Но пак се вижда лъча светлина в окото им се вижда. Докато другите хора ми изглеждат някакси студени. Между прочим, да ви разкажа за Дубай. Бях в Дубай. Знаете ли какво ми направи впечатление от целия Дубай? Аз разгледах абсолютно всичко. Да, много е хубаво, много е лъскаво, много е вау. Няма какво да го обяснявам. Просто вау. Забавлението на тези хора, истинското забавление на тези хора, което аз видях, говорим за нормалните хора, не говорим за ултрабогатите в Дубай. Говорим за работливия народ. Таксиджи, продавачи, охрани по молове и така нататък. Средностатистическия дубаец. Точно, средностатистическия дубаец, нали, слагаме ни кавички, защото те са от различни етности. Там, както и да е. Те са дълги години там. За тях забавление е да качат турист в колата си и да му пуснеш собствената ти музика от твоята родина и той да ти каже дали е готино или не и да се кефи и да се усмихва. Той навънка няма право да слезе и да изпуши една цигара, ако няма оторизирано място за пушене. Той не може да спре и да отбие просто на магистралата, че му е приушало. Той няма право да спре на магистралата и просто да си отпочине 2 минути, защото му е било нещо тежко, или се е разплакал, или му е кофти. Веднага идват ченгета, патрулки, какво се случва, как се случва, що си спрял. Веднага документи си искат, идентификации, не знам си какво, в очите му се свети на човека. Просто ги приемат като роботи там. И там не видях на нито един човек. Кълна ви се. Говорим за средностатистически работлив човек. Не видях искрицата в очите им. Те бяха просто на автопилот. Те бяха избръснати, те бяха излъскани с хубави дрехи, напарфюмирани и просто ти обяснява на английски: на тук, господине, на там, господине, да, господине. Усмивката им е фалшива. Излъчването му е фалшиво. Няма нищо истинско в това. Явно държавата много ги притиска. Това е, пак казвам, мое лично мнение. Това съм го видял със собствените си очи. Имам си свои някакви разсъждения. Аз бях там, не си спомням колко дни, мисля, че 1 седмица бях там. Аз видях много неща. Хората там са толкова стрикни. Те нямат нужда да излезе навънка и просто да изпуши една цигара, да седне на една маса и да се наслаждава.
Те пушат по задължение, защото тя трябва да изпуши една цигара, защото и се пуши и се прибира и я дърпа колкото се може по-бързо. Тя няма усмивката да седне с някоя приятелка да си каже две думи. Аз видях за една седмица толкова много видях, че ви е бедна фантазия. Аз в хотела съм бил сигурно 2 часа. Мазал е човек. Там е толкова напрягащо, че аз никога не бих живял там. Никога не бих живял там. Да, за шопинг е топ, за разходки е топ, за гледки е топ, за снимки е топ, за всичко е топ. Но за живот не е топ. Да живееш там не е топ. Аз за температурите няма смисъл да ви обяснявам, защото явно всички сте запознати с това нещо. Един малко по-личен въпрос. Аз ще го задам директно. Мразиш ли хората, които не пускат България? Не. Това е техен личен избор. Те търсят най-доброто за своето семейство и имат право на този избор. Всеки един от нас няма толкова щастлива звезда, примерно, колкото аз, колкото заболекаря, колкото жокера, да можеш цял ден да си в ТикТок, същевременно и да работиш, да се забавляваш и да изкарваш достатъчно пари, за да отглеждаш децата си, да буташ живота си напред и да преуспяваш, макар и леко по леко, да буташ към върха. Ако има връх в България. Това, че те са емигрирали, си е тяхно лично мнение. Те търсят най-доброто за семейството си. Аз лично, може би съм роден под щастлива звезда. Не мога да кажа дали не бих емигрирал, ако не съм в тяхната ситуация, тъй като ти по-рано каза, че има хора, които са опитвали абсолютно всичко. Абсолютно всичко. И съм сигурен, че има такива хора, защото имам личен пример на моя първи братовчет, баща му. Той първо отиде в Германия да работи, прибра се, видя как е там. Това ви говоря за над 25 години. Прибра се, взе жена си, взе децата си и замина обратно за Германия. В момента там даже братовчет ми се оженил за такава жена от там. Германка. Точно така. От германка се оженил. Имат си вече бебенце и живеят дълги години там и там са по-щастливи. А тук човека, повярвайте ми, пробва сигурно 7 или 8 бизнеса. И като му зададах въпроса защо не оставаш тук, той ми се обърне и ми каза: няма как да работя за еди си колко пари, при положение, че имам големи мечти за децата си. Пробвах 4-5 бизнеса, не ми се получи. Явно късмета ми не е тук. Аз не му се сърдя и по никакъв начин не мога му се разсърда, но за мен, що ме пробвал 4-5 бизнеса и не му е тръгнало, начин наистина не е неговото място, но ми стана обидно, като каза: това не е моето място. Напротив, това винаги ще бъде твоето място. Защото Бог е решил ти да се родиш тук, да живееш тук, нали, може би не винаги. И някой ден имам наблюдение, малко ще обърна темата, имам наблюдение, имам приятели с разни бизнеси и така нататък, имам наблюдение, че масово от хората, когато починат на други места, държат да се приберат в родината си. Според вас, защо го правят това? Да върна въпроса към теб. Според теб, защо хората, които живеят по 20-30 години в, примерно да речем, Германия, Ирландия и така нататък, защо, когато починат... Нека ти кажа, искам ти въпрос, само ти задам. Само един въпрос. Само секунда, въпроса не е към теб, а към Хепи. Да, Бачо, Кико, веднага ще ти дам, нека да отговоря и ще ти дам думата, защото пък ти си в чужбина и приемаш прекалено лично това, което казва Иван. Искам само да уточня нещо преди да отговоря на Ванката. Този лайв не е с цел да се мачкаме, не е с цел да се разединяваме. Напротив, това е да покажем едната гледна точка и другата гледна точка. Тогава, когато човек е искрен със себе си и когато признае пред себе си точно какво иска, той е незаменим.
Но моментите, в които се дразним, че един предпочита България, друг предпочита чужбина или каквото и да било, това ни кара да сме на два полюса. А ние не сме. Чужбина може да е добра, Хепи, за много неща. Аз съм сигурен, че има неща, които са в пъти, ама в пъти по-добре от България. Но пак казвам, това е мое лично мнение. Аз не бих напуснал държавата си. Явно съм роден под щастлива звезда. Да работя тук, да преуспявам тук, макар и стъпка по стъпка. Някои хора там преуспяват с крачки, аз с стъпки. Но го правя в собствения си дом. Веднага да отговоря на въпросите, ако ми позволиш. Разбира се. За мен ще е удоволствие. Благодаря ти. Ти ме попита, защо хората, които дълги години са в България, те държат да бъдат погребани. Са извън България, те държат... Имай предвид само да допълня, че това е масова практика. Да. Говорят ти на 100 човека 98. Точно така. Държат да бъдат погребани в България. Това е нещо, което доказва... Не само в България. По родните си места, откъдето произлизат. Примерно, ти цял живот си живяла в София, обаче си родена в Шумен. Ти държиш твоето семейство и им оставиш проклетия да те закарат в Шумен, в гроба на твоята майка. Точно така. Защо според теб? Според мен, защото не знам дали всички знаят, но то всъщност не е важно. Аз също съм в чужбина вече 9 години. За мен е много важно, където и да отида, каквото и да направя, да не забравям, че съм българка. Не съм го забравила. Много от нещата, които се случват тук, където съм в момента, са прекрасни. Не бих ги заменила за нищо на света. Не бих по никакъв начин отново не бих си причинила болката да се боря с институции и с каквото и да било. Така че, където и да се намирам, България, тя си ми е вътре. Няма как да се отрека от нея. Няма как да кажа на черното бяло. И тогава, когато дойде последния момент от живота ти, ти искаш да си там, където е било началото. Много пъти можем да променяме живота си. Към по-добро, към по-лошо, да не успяваме, да падаме, да ставаме. Но тогава, когато дойде последния момент, искаме да сме там, където е започнало всичко. Не напразно хората казват, че... Това не е препратка. Извинявай, продължи, слушам те. Не напразно хората казват, че в последния момент целият ти живот преминава като на филм. Това е причината. Препратка, Хепи, към по-предните въпроси. Дали всички обичаме България? Дали този лайф е примерно напълно безсмислен, като абсолютно всички знаем и искаме. Това ти говоря от много сериозни хора съм взел тази информация. 98 на 100 човека, 98 искат да бъдат погребани по родните си места. Абсолютно, това е факт. Не говориме да дойдат в София да се погребат или да в Пазарджик, или примерно тя е от село в Пазарджик, но ще се погребе в Пазарджик. Не. Където си израсла и родена, там. Не смятате ли, че всеки един след като го правиме това нещо, макар и тайно в сърцето си, пазите тая частичка любов към майката България? Обаче пренебрегвате майката България, съответно знам за какво. За пари, за по-добър живот, за преуспяване. Ще ти го кажа по този начин да ме разбереш правилно, Хепи. Колкото и пари да изкарам на друго място, колкото и щастливо да живея, не изляза ли със собствената си кола на собствения си български път и да се радвам на България, за мен е чуждо. Не го чувствам, не е моето. Наистина ви го казвам, не намирам думите да се изразя. Не го чувствам. За мен аз съм на почивка, аз съм на гурбет, аз съм по работа там. Не го чувствам като дом. Всичко навън ми е чуждо. Мога да изпадна в много по-такива подробности, да бъда много по-конкретен. Ама на теб ти чуждо навън, а не и на нас. Панти, още мъничко да имам още няколко въпроса към Златния и
веднага ви давам думата. Искам да реагираш на това. Твоите възгледи, твоето виждане. Какво мислиш за това? Роб в чужда държава. Как би коментирал това? Как да го... Предпочитам да не го коментирам, защото ще останат много хора обидени. А реално погледнато, просто да им разясна с задаването на този въпрос, че това е лайф нито за хейтене, нито с това да ви убеждавам да се прибирате. Точно така. Нито с това да ви обиждам, че сте на чужди места. Виждате по какъв начин говоря. Чужди места. За мен вие не сте на най-красивите места. За мен вие сте на чужди места. Вие ако бяхте истински италианци, немци и така нататък, щяхте в момента да не ми говорите на български. Мога ми говорите на чужди езици. Обаче майчиният ви език е българския. Абсолютно. И като гледам доста хора от вас, добре го владеят. Така. Относно роб в друга държава, в чужда държава, смятам, че въпросът говори повече, отколкото аз ще кажа. И всички го разбираме по различен начин. Аз го разбирам по много тежък начин, по който мога да кажа много неща, но ще обида много хора. Така че предпочитам да го пропусна. Добре, нека ти задам един последен въпрос, защото хората станаха много и наистина интересът към тебе е огромен. Много се радвам. Много се радвам за това. Благодаря на всички за подкрепата. Обичам ви. Пак ви казвам, това не е лайф за хейтене, нито искаме да ви убедиме в това да се връщате. Преуспявайте в държавите, които сте се устроили. Там са вашите семейства, там са вашите баби, там са вашите дядовци, там е вашата родина. Но не забравяйте, че някой ден, като си отидем от този свят, и вие ще искате да се прибирате по родните си места. И това ви го гарантирам. Един последен въпрос да ти задам, Ванка. Много е важен за всеки един човек. Вероятно хората, които те познават добре, те знаят отговора. Но хората, които не те познават и те виждат за пръв път, би ли подал ръка на човек, който се връща от чужбина? Който има всичко, но е загубил вяра във всичко българско. Винаги. Би ли бил до него и в най-трудните му моменти в България? Винаги. Би ли бил до този човек, ако той ти каже, майната ти Златен, няма да има вариант да ме върнеш? Би ли бил винаги ще му покажа красивата страна на България. Винаги ще бъда до него, финансово, ментално, духовно, като приятел, като гадже, както искате го разбирайте. Всеки да го разбира както му е кеф. Винаги бих подал ръка на човек, който иска да се върне в България. Говоря за мои близки хора. Не смятайте, че може сега някой да ми пише: Ивана, аз се връщам, утре ми дадеш 5000. Говоря за мои много близки хора и мои приятели. Винаги с абсолютно всичко ще седа зад тях. Това означава ли, че прибирайки се един човек разбит от горбет, от чуждо мнение, от отношение, от лицемерие, от толкова много лъскави опаковки покрай себе си, ти ще бъдеш до него, ще го свалиш на земята? Да. Няма да изпадам в подробности, да не разводнявам темата. Просто ще кажа да. И един въпрос към тебе, Хепи. Не смяташ ли, че това от резкото забогатяване, слагаме ни кавички, в момента не съм си пуснал камерата, за да видите, резкото забогатяване в Германия, в Белгия, в Холандия и така нататък, смятате ли, че отдавна не е приключило? Защото аз смятам, че е приключило. Когато се забогатяваше там, това беше преди много години. Сега просто държавите явно и хората се усетиха и просто отивате да поработите и там системата ви съсипва. Или просто там нещата са една идея по-евтини и по-качествени, сигурно, нали, предполагам. Защо си мислиш, че ви съсипват там? Нека само да довърша. След малко ще имаш думата да кажеш каквото искаш. Да.
Не смята. Чай сега, че той ме дестракна и забравих. Какво говорех аз? Че системата убива тези Да, хора. не смяташ ли, че това с резкото забогатяване, примерно аз смятам в момента, 25-та година, след няколко месеца, 26-та, че аз ако тръгна сега в Германия, говорим за нормална работа, да отида и да стана един метач на улици и да си кажа, аз ще намеря немската мечта. Първо ще хвърлям боклуци, после ще стана шофьор на боклуджийския камион, после ще стана управител в компанията, която изхвърля боклуците, после ще стана директор, после директора ще ми я предпише на мене и някой ден ще забогатее. Не, брато. Няма да ти стигне живота да видиш това, а и надали ще го видиш това нещо. Това нещо отмина преди много години. Не смяташ ли? Аз ще ти отговоря така, че човек е свободен да мечтае, където и по света да се намира, защото голяма част от хората мечтаяха в България и достигнаха години, които вече не им позволяват да мечтаят, защото те виждат реалността, че вероятността да останат още няколко години, които да живеят, са малко и те предпочитат да ги живеят спокойно, без драми, без неуредици в системата, без разправи по болници, без да отстояваш правата си, а някъде, където наистина можеш да поживееш. Просто Напълно се съгласявам с теб, само с едно допълване. Съгласен съм с теб относно това, но с едно допълване. Предпочитам беден и възрастен на село, но да умра в родната си къща, с изглед към калната ми улица, отколкото богат с птички, които ми пеят на немски. Благодаря. Абсолютно съм съгласна. Благодаря. Прекрасни хора. Днес мой гост в рубриката Българите в чужбина. Другата гледна точка или истината, видяна през техните очи, беше Иван Златния. Златното момче, което ни показа как мисли. Всички въпроси, които му зададах, бяха пречупени през неговата призма. Той не ангажира никой със своите отговори, не даде съвет на никой, просто изказа своята гледна точка. Благодаря ти изключително много за това, което се случи. Аз благодаря за поканата. Искам да кажа на абсолютно всички, че бях максимално искрен. Благодаря. Бях максимално искрен. Не желая никой да подкрепя моето мнение. Всеки може да мисли най-доброто за семейството си в държавата, която смята, че е редно за семейството му, защото, както по-рано споменах, и аз да съм, и аз ще искам най-доброто за моето семейство. Просто явно моята съдба е такава, а вашата е такава. Никой не искам да обида, но както споменах също и на края на интервюто си. По-хубаво беден изгледка към калната ми улица, отколкото богат с пеещи птички на немски. Благодаря ви. Така, и аз само да кажа на всички родолюбци, които са в чужбина, защото аз съм вече голямо момче и не вярвам в дядо Коледа, защото хората се научиха да говорят много красиво, но това, което казват, много пъти се разминава от това, което показват. Тези българи, които твърдат, че са родолюбци и са в чужбина и решат да се връщат в България, лично аз ще стоя на границата и ще ги питам трите имена на Ботев и кой е Хаджи Димитър. И ако не знаете кой е, вярвайте ми, лично аз ще ви отрежа главата. Защото твърдите, че сте родолюбци. Добре, Златно, може ли един въпрос, който... И само да вметна нещо, Хепи. Аз предлагам последният ти гост, който примерно в момента съм аз, да дава съвет кой да ти бъде следващия гост. Това е страхотна разбира се, приемам практика. предложение винаги. Аз съм отворена. Аз предлагам мой много близък приятел, който е доста начетен, доста интелигентен мъж, колкото и да се прави интересен. Един страхотен човек с огромно чувство за хумор, човек, който ме е разплаквал от смях, кълна се. Човек, който ме е разплаквал от смях. Нека бъде Райчо Лютаков. Това е само единствено моя брат Жокера. За мен ще бъде удоволствие да присъствам на неговото интервю. Ванка, само момент, виж, казвам ти го така. Приятелю, наистина прекрасен лайв, прекрасно включване, но не забравяй, че ти си участник и има един човек, който е главен, който води и той е поканил вече достатъчно хора. И има идея как да продължи. Аз казах, ако не си чул в началото на разговора, казах предлагам ти.
Не налагам ти. Мите, точно така. Разграничавай нещата. Абсолютно. Аз наистина съм отворена към предложение. За да се развие един канал, сега аз няма как Защото Хепи, извинявай, че те прекъсвам, но според мен хората, които са на голям екран тук, които ти си поканила, са по един или друг начин известни в това приложение. Не е точната дума известни, разпознаваеми в това приложение. И ние каниме още по-разпознаваеми. Хора, които на нас ни доставят удоволствие, а щом аз мога да доставя удоволствие на 60-70 човека, повярвай ми, че Жокера може и на 150 човека. Той може на много повече. Аз съм убедена в неговите способности. Аз също. Благодаря ви за милите думи, но аз не мисля, че мога да дам нещо повече. На границата. Аз не мисля, че мога да дам нещо повече от Иван. 99% от възгледите и вижданията му на Иван ми се препокриват, така че не бих казал нищо по-различно. Явно речника ми е малко по-беден и не мога да си изразя правилно. Само искам да успокоя хората, които са тук и които са в чужбина. Спокойно, хора. Първо, Жокера няма да отдели толкова времето да стои на границата, да ни чака и да ни пита за Бочо или за Хаджи Димитър. Второ, това е един човек, който наистина обича България, който няма никакво намерение да тръгне за където и да било, но пък за сметка на това е прекрасен. Може да ви предизвиква с всякакви... с всичко може да ви предизвиква. Може да ви накара да аз винаги казвам, смачка. винаги един човек, за да бъде справедлив, трябва да може да гледа и от двете страни на монетата и никога не забравяме, че най-големите въстания са тръгнали от Румъния за освобождението на България. Така че... Да. Сега, време е да... Можете да задавате въпроси на Златния. Мисля, че трябва първи да бъде Боби. Аз обаче, чакай, Хепи, извинявай сега. Аз като твой модератор искам да прочета един въпрос, който е специално към Златния, който е от един мой много скъп приятел. Чудесно, давай. Какво за теб значи да си българин? Езикът, традициите или нещо, което не може да се опише с думи? Нещо, което не може да се опише с думи. България е любов. Благодаря ти, Ванка. За мен България е любов, за мен България е всичко. За мен България е въздуха, който дишам. Аз в момента дишам, може би не толкова чист, български въздух. И се гордея с това. Той мисля, че отговори много по-рано в предаването. Отговори, за него това е молитва. Мисля, че това покрива абсолютно всички варианти. Абсолютно. Благодаря за въпроса, Митко. Да, само да допълня. Това беше от моя мъж. Така ли? Да, въпрос от моя мъж. Страхотен въпрос. Благодаря ти. Боби, искаш ли нещо да попиташ Ванката или искаш ли нещо да споделиш с нас? Искаш ли нещо да кажеш? Аз няма да мога да го попитам нищо, тъй като мисля едно към едно с него. В смисъл, толкова много обичам държавата си, аз че няма какво да го попитам просто. Чудесно. Иначе следващия, който се качи, беше Жокер. Жокер, че имаш ли въпрос към него? Имам, да. Слушаме те. Иване, да си представим, че аз съм един англичанин. Идвам в България и виждам първо теб. Какво би ти ми обяснил да ме впечатлиш да разбера аз какво е България? Бих те завел на най-красивите места в България и след това бих те завел на най-гадните места. И бих оставил сам да прецениш дали тази държава е хубава или лоша. Кое е най-красивото място в България през твоите очи? За мен всичко в България е красиво. Благодаря ти, както винаги, деликатен. Моля ти се. Жокер, че имаш ли още въпроси или да дам думата на следващия? Аз бих запознал чужденеца с Нямам повече въпроси. Единственото аз, което мога да кажа, за мен България е от бабата на пейката пред къщата в селото до кофата за букук на съседа и аромата на шарената сол. Това никъде друга да няма да видиш. За да видиш България, трябва да си затвориш очите. Това е България, човек. Точно така. Това е любов. Трифон, добър вечер, бате. Аз пожелавам хубава вечер, целувки, бъдете здрави. Жокърче, обичайте. Огромна прегръдка на моя брат Иван Златния. Обичам те, брат. Жокърче, като си тръгнал да прегръщаш, прегръщай наред, защото се чувстваме дискриминирани.
Прегръщам ви всичките, бъдете здрави и носете искрицата българската навсякъде. Навсякъде, където има един българин, там е България. Много ти благодаря, че беше тук. Много ти благодаря. Джокер, разплакаме. Така, нека да дадем думата на Трифон. Заболекарче лека, брат. Бате, имаш ли някакви въпроси към Златния или нещо, което да споделиш? Ще се радваме да чуем. След последните събития с малолетни убийства и т.н. беззаконието в България, така и на мене се случи тук преди 2-3 дена нещо подобно. Как, примерно, аз замислям да излизам навън, за да живея спокойно, защото тази държава копае дъното, според мен. Макар че за 48 години не съм излезнал навън, винаги съм бил в България, гледам си децата и така нататък, но в момента замислям да търся спокойно място за децата си. Визираш убийството на 15-годишното момче? В Мола. Да, преди 3 дни нападнаха моите дъщери. Аз само да добавя към това. В Мол София. Да, само да добавя към този случай, който Трифон цитира, и да речем, така да се каже, не го слагам в кавички, защото то си е точно такова. Буквално изнасилването на 4-годишното дете от детската градина от неговата учителка. Ами, вижте, според мен място спокойно за твоите деца не мога да намериш и веднага на това, което ти казваш, ще направя една реконтра. Приеми, че най-лошото в България, примерно последните дни, се е случило това в Мола. В Америка преди няколко години 16-годишно дете взе бойния пистолет на баща си, които ги раздават за щяло и нещяло в Америка, и влезе в училището си и уби 16 човека, от които деца, възрастни, лелки и така нататък. Според теб Америка по-безопасна ли е от България за живот на твоето дете? Мога ли да отговоря преди? Да, мога ли аз да отговоря на този въпрос? Разбира се. Няма безопасно място, винаги има риск, за който и да било. И за това децата, и за нас. Но, тогава, когато има едни установени правила и тогава, когато закона се спазва и по никакъв начин не разграничава богатия от бедния, а всеки един получава заслуженото, без да се впечатляваме от това, да речем да бутнеш и така нататък. Тогава, когато корупцията е не е изчезнала, по-малка. Темата се измества малко, защото реално погледнато в Америка има места, в които ти не можеш да излезеш без огнестрелно оръжие. Да, така не можеш да отидеш в квартал, в който ако не се изплюеш на земята, ти просто отиваш и си изплюваш дъвката на земята. Има квартали, в които ти буквално ще бъдеш закачен веднага. Най-малкото, което ще бъдеш пребит, да не казвам прострелян. Толкова лоши места има по света, че смятам, че сравнението с убийството в Мола, което нямам сърце да коментирам, тъй като е огромна загуба за семейството на убитото дете, не смятам също, че 16 годишен да влезе с огнестрелно оръжие в училище и да убие 16 човека е окей. Не смятам, че в Америка е окей да отидеш просто в някакъв квартал и да бъдеш наръган и обран. Така че безопасно място няма никъде по света. Безопасното място и средата си я създавате вие. С обкръжението си и с хората, с които общувате и там, където насочвате децата си. Ако отидеш да живееш в Ню Йорк с детето ти, силно вероятно детето ти да стане наркоман. Ако дойдеш в България да живееш и оставиш детето ти в среда с такива наркомани, пак е силно вероятно да стане наркоман. Така че тук въобще няма смисъл да го коментираме това нещо. Абсолютно. Няма безопасно място никъде по света. Точно така. Бих искала само един въпрос от коментарите да задам и веднага давам думата на Панти.
С няколко думи, не е необходимо да изпадаш подробности, с няколко думи. Ако можеш да изживееш един ден от българската история, кой би бил и защо? Освобождението на България, защото смятам, че е било велико. Благодаря ти. Чудесен отговор. Панти, слушаме те. Те вече станаха няколко въпроса, Златен. Нищо, задай. Той по краткия начин ще отговори, така че спокойно. Задай. Добре, първи въпрос. Не смяташ ли, че не всички са избягали да търсят пари навън? И много хора с пари са излезнали за по-добър живот и както господина се изказа, за по-добро бъдеще на семейството си. Това за бъдещето вече го изкоментирахме. Използвал съм темата, да. Не, тя беше буквално преди секунди. Не, то беше преди секунди. За по-добрия живот може, да, наистина може някой да излязва за по-добър живот, но ти, щом имаш достатъчно пари, аз смятам, че България е страхотно място за живеене. Това е, пак казвам, мое лично мнение. България е страхотно място за живеене и смятам, че щом имаш достатъчно пари, ти просто можеш да отидеш на почивка там. Или да създадеш бизнеси там. Или да създадеш бизнеси, да направиш още повече пари. Ти можеш да въртиш парите си и от България. Добър вечер. Добър вечер, Славче. Само секунда. Нека и хората да зададат въпросите и веднага ще дам. Беше изчерпателен, само че въпросът ми е следващия. Аз мога да кажа от собствена гледна точка, моето дете израсна и изкара едно прекрасно детство навън. Приятелите му, които до 8-9 клас учеше, сега ги гледам по центъра, няма да визирам имена на кои деца са, родителите им кои са, седат и пият бири. Момчета на по 24-5 години в 12 вечерта пяли на НДК на пионите. Лятото ги видях. Това смятам, че идва от родителите и от възпитанието на децата. Средата е много силно влияние над съответните деца и така нататък, но смятам, че ти като си възпиташ детето правилно, не би трябвало да има проблем. Да. Казвам не би трябвало, не казвам не трябва. И няма проблем. И последният ми въпрос, Златен, ти явно Панти си възпитал детето повече от добре. Надявам се. Всички се надяваме да ги възпитаме повече от добре. Аз също имам за децата си огромни планове и само Бог може да ми помогне в това нещо и съм сигурен, че някой ден с Божията любов и много труд, много отделени часове с тях, много работа, много разговори, много мъка, ще постигна това, към което се старая. Дай Боже, само казвам едно огромно дай Боже. Защото не знаем живота какво ще ни поднесе. Приятели, пожелавам ви приятна вечер на всички. Митко, приятна вечер, благодарим ти, че беше тук. Приятна вечер, Митак. Мите, много ти благодаря, че ми помогна за лайфчето. Изключително съм ти благодарна. Надявам се по-често да правим такива лайфове, конструктивни, да покачват повече хора мислещи, както да речем в днешния лайф. И най-важното да говорим от сърце, ако искаме... И да покажем на хората, че може да се съберат хора и без простоти. Точно така, това е първото. Другото, което е, че където и по света да се намираме, в крайна сметка ние сме българи. Няма как да изкорениш българското от българи. Точно така. И аз съм сигурен, че всеки един в този лайф, тези 60-70 човека, които бяхме тук, всеки един носи сърцето си и в сърцето си има едно знаме на България. В това съм абсолютно сигурен. Каквото и да си говориме, за каквото и бъдеще да си говориме, за каквито и пари да си говориме, всеки един носи България в сърцето си и тайно си мечтае неговия живот и това прекрасно детство, както Панти сподели на неговата дъщеря. Нали, дъщеря беше, ако не се бъркам, да не обида. Син, извинявай, на неговия син. Това прекрасно детство съм сигурен, че Панти тайно си мечтае да е било в България. Не. Да е било в България. Не просто да... Представи си същото детство там. На мен мечтата ми беше да излезна от България. И излезнах от България. Значи да речем, че ти си се родил в България и още от първите ти години си мечтал да напуснеш България.
Това са глупости. Това са глупости. Значи ви сега. Само да довърша, може ли да не ме прекъсвате? Значи, разбира се. Аз съм бил 91 година емигрант. Един от първите емигранти, които са излезли навън. Значи той е един от забогателите емигранти. Не бе, човек. Да ги приеме така нещата. Друго искам да ти кажа. Не всички са излезнали да търсят пари навън. Има хора, които са излезнали за по-добро спокойствие, за по-добър живот. И като каза преди малко наркомани, ти можеш ли да кажеш колко процента според теб младото население дърпат България балони и какво ни не перат? Брате, това е на световен мащаб. Задаваш му въпрос, който... Това задаваш много подвеждаш въпрос. Хора, изчакайте само секунда, ще ви кача, няма проблем всички. Много подвеждаш въпрос, тъй като... Златен, във връзка с неговия въпрос... Извинявай, много се извинявам, брат. Ти знаеш ли, Панти, средностатистически колко бяло се продава по улиците на Ню Йорк днес? Значи не може да сравняваме Ню Йорк с България. Значи като процент защо България не? Са 5 милиона. Окей, защо не? 5 милиона. Ами тогава живее в България да ти е по-спокойно, бе, не живее в Ню Йорк. Здравейте, мигранти! Здравейте, мигранти! Ники, изчакай само секунда. Пепи Филипов, изключително ми е приятно, че сте тук. Съжалявам много, че не толкова много време, докато ви дадем думата. Пепи, чуваш ли ме? Страхотен и начетен човек, Петър Филипов. Той се е мютал. Пепи е на кафе. Тук ли си или не си? Пепи говори по телефон. Панти, не мога да проумея, че ти си роден в България и още от първите си години, примерно, ми казваш, че не желаеш детето ти, както Жокера каза, от бабичката на пейката до кофата на съседа. Представи си, че България не е това, което е. Представи си, че България е една прекрасна държава. Защо детето ти да не е тук? Аз съм много по-голям от теб. Защо се прекъсвате, ли ми е ясно? Не, защото знам какво ще ви каже, затова го прекъсвам, Злати. Извинявай, ще прекъсвам. Защо му задаваш въпрос, който знаеш отговора от кафе? Боби, с тебе не говоря в момента, няма да агресирам, ако обичаш с Злати. Исках само да подчертая Златен, че аз съм излезнал на 17 години и половина емигрант навън. И съм видял какъв е живота, знам за какво става въпрос, прибрал съм се и след това съм излезнал даново със семейството ми вече. Направил съм семейство в България и след това си събрах куфарите и с Богом. Благодаря ти много за коментара, Панти. Нека да дадем думата, момчета. Много ви моля за малко толеранс. Нека да дадем думата на Пепи, защото аз знам, че е изключително ангажиран. Даже аз ще слезе да... Не, стой си, спокойно си стой. Някъде друго се качи. Стой си спокойно. После ще видя заявките. Здравей, Пепи, добре дошъл. Слушам те. Добър вечер, здравейте. Аз мога да изпитам съжаление само за това, че не присъствах от началото на този разговор. Иван е голям си брат. Пепи, благодаря. Каквото и да означава това нещо. Чух само последните няколко отговора на Иван и абсолютно се припокриват с моето мислене. Писах коментарите, че чужбина родина не става. След 15 години живот в чужбина установявам, че България е над всичко и над всички останали държави. Каквото и да означава това нещо. България е нашата родина, хора. Ние сме родени в тази държава. И нещо по-хубаво от България никой никъде няма да намери, повярвайте ми. Нито англичаните ще ни приемат като англичани, нито немците ще ни приемат като немци. И колкото успешни да сме, и колкото бизнес да развиваме, и фабрики да отворим, ние си оставаме едни чужденци на територията на чужда държава. И това е. Както и да го погледнете. Това е страхотно включване. Пепи каза това, което аз исках по по-начетен начин. Тази година се прибирах 3 пъти в България. Март месец, когато се прибрах, 3 дена ме валя дъжд. Такова време оцелих. Но ме валя български дъжд. Казвам ви го, защото след 15 години в чужбина, чуждото небе натежава толкова много, че те задушава по някой път. Повярвайте ми. И това да смятате, че ние може да живеем като испанците, като италианците и като немците, не можеме. Не можем. Винаги ще бъдете чужди. Перфектно да знаем езика, паспорт техен да имаме. Никога няма да станем тех.
Никой няма да се превърне в тях. Повярвайте ми. И какво означава в крайна сметка по-добър начин на живот? Ще кажа нещо, за което ще извиня преди да го кажа. Дупе знае 2200 бе, хора. Точно това щях да го питам и аз. Дупе знае 2200. Както искате, така го погледнете. Както искате, така го разбирайте. Ами, има ли нещо по-хубаво? Можете ли да намерите такава идилия някъде в чужбина, да си на село, да имаш 2 лехи с краставици, 1 леха с домати в двора си, като минеш да поздравиш комшията си, да кажеш здрасти, комшо, ела да пием по една ракия. Къде в чужбина ще намерите такава идилия? Това е, което исках да кажа съвсем кратко. Но трябва да ви кажа, в чужбина живееш от години. С години живееш с хора, които не ги познаваш. Отключвате една и съща врата всеки ден. Разминавате се. И някой път се поздравявате, някой път не се поздравявате. Ти не знаеш как се казва, не знаеш коя е сестра му, не знаеш кой е брат му, не знаеш кой той какъв е. А живееш от години с него. И сте съседи. И тук не говорим за година-две. Сега, може ли да се включа? Може, Славче. Чакайте секунда. Благодаря ти, Пепи, за това, че беше тук. От името на Златния също ти благодаря, защото ти препокрива всичко, което той каза. Пепи, за мен много ти благодаря. Удоволствие да се качиш и да кажеш това, което аз не мога да кажа. Същевременно и двамата го мислиме. И знаеме, че е така. Исках да кажа просто на всички имигранти, че колкото и да живеете, колкото и да дишате, каквото и да правите, вие там оставате едни чужденци. Нищо повече. Преди 6 години дойдох в чужбина. Преди месец купих къща в България. Не се ме виждали хората. Не ме познават хората. Но комшиите ми се свързаха с мен да ми кажат, че прозорците на къща, която съм закупила, са ми отворени. Това е само, извинявай, препратка към въпроса, който Жокера ме пита. Какво е България за теб? Ето това е България за мен. Същото това, което дамата каза. Едно от нещата, едно от хилядите неща е това нещо, което дамата каза. Значи хората не ме познават, намериха ми телефон, свързаха се с мен. Въобще всичко, което е необходимо. Окосили са ми тревата, обясняват ми какво са направили за къщата, която съм закупила. Аз просто не съм виждала къщата. Купувам я, минавам нотариус, се качвам на самолета и се връщам в Нидерландия. Хората успяват да се свържат с мен и да се запознаят по интернет с мен, WhatsApp, което беше много мило и ми обясниха, че можеш да оставиш ключ и да ти наглеждаме къщата. Това тук няма как да се случи. Това е много скъпо, много ценно. Славче, сега аз не съм много съгласна, че това няма как да се случи в чужбина. Няма нула. Ами да, вероятно, нали, хора, пак искам да уточня, че разговора, който водим в момента, мненията, които споделяме в момента, са само и единствено наши. Никой не ангажираме с това. Не се препознавайте в това, което говорим. Всеки има своята гледна точка. И изказва. Така че по никакъв начин не се обиждайте от това, което се говори. Това е техния начин. Това е тяхното виждане на хората, които в момента коментират. И имате пълното право да имате вашето си виждане по въпроса. Не се намразвайте за това, че някой разсъждава малко по-различно от вас. Не е задължително да одобряваме мнението на хората, но е важно да го уважаваме. Славче, благодаря ти много. Ванди, ти си следващия. Добре дошъл. Ами, аз слушам тук от известно време. Аз съм циганче и искам да ви попитам... Лъжи, това не е тигър и това е мой много близък приятел. Лъжи това, маните го не. Понеже сме се събрали само родолюбци, някой знае ли кой е написал българския химн? Е така от любопитство. Ванди, искам само малко само да те върна в началото, като каза аз съм циганче. Сега, искам да ти кажа, ти за първи път влизаш в мой лайф. В наш лайф. Аз съм циганче по етнос, иначе съм българин. Да, така, искам само да кажа нещо. Искам само да кажа нещо. В лайфовете, които правя аз, могат да се качват всякакви хора. Защото не знам дали съм патриот в никакъв случай. Не знам дали съм родолюбец, но си обичам България. Но пък има едно нещо, което държа да се знае.
И всеки, който ми оспори това, всеки, който ми оспори това, няма да... В смисъл, наистина ще срещне гнева ми. Не обичам да се гневя. Единственото нещо, което твърдя за себе си, е, че съм човеколюбец. Така че мен не ме интересува дали си циганин, дали си евреин, дали си какъв си. Аз искам само едно друго нещо да допълня. Беше, нали, че държавата, която обичате, има 3 Към Наванди допълнението само да допълна. Към Наванди. Според мен, приятелю мой, в този живот това е все едно да ме питаш примерно защо аз съм приятел с теб и защото обичам като приятел. Има хора, които не знаят кой е написал българския химн, има хора, които не знаят какво символизира 3 багрени кани, има хора, които не знаят дори как се пишат 3 букви. Но това по никакъв начин не пречи да обичаш държавата си. Защото има хора я обичат по един начин, има хора я обичат с начетеност, има хора я обичат просто защото е тя, има хора, които, както Петър каза по-рано, валяме български дъжд. Петър е първо, че е начетен, второ, че го е валяло български дъжд. Но може би Петър можеше да е някакъв неграмотник, който го е валял български дъжд и пак му е станало готино. И пак му е станало хубаво. Така че не е важно да знаеш кой е написал химна и така нататък. Да, това е огромен плюс, за да обичаш още повече родината си. Но смятам, че това, че просто знаеш едно име на един човек, който е написал българския химн, не води до никаква плюс обичане. Ванка, искам само за секунда. Това е едно да ме питаш, що съм ти приятел и защото обичам. Ще си спра камерата, защото искам да пуша спокойно. Само това е. Продължавайте, слушам ви. Ванди, химна на България е написан от Цветан Радославов. Музиката е написана от Панайот Пипков. Мисля, че 1986 или 76, ако не бъркам. И нека само да довърша. И като знаеш това нещо ти... Боби, и ти като знаеш това нещо, прави ли те по-голям родолюбец, примерно, от Ванди? Не, абсолютно не ме прави. Спираме да говорим, затова исках да кажа. Знаеш ги, Ева, че ги знаеш. Но това не те прави по-добър. Такива война, като в Украйна, Боби беше на пауза, значи влезе да чете. Иване, смяташ ли, че българите в чужбина, защото няколко пъти казват, тук чувам, че за по-добър живот отиват. Смяташ ли, че българите в чужбина живеят по-добре от българите в България? Макар мизерията, аз съм сигурен, че сега ако... 99% от тези хора, аз съм сигурен, че сега вие 10 човека от други държави си пуснете камерите и аз си пусна камерата, мога да разбереме кой живее по-добре. Без камерите аз бих го казал така, без да засягам никого. Не говоря от финансова гледна точка. Ти си един на 10 хиляди бате. Искаш да отидем в провинцията и да ти покажа как живеят хората на провинцията. Ники, ние не говорим за теб. Ние говорим като цяло. Като цяло говоря за сега. Българите. Голям процент. Аз съм 1 на 10. Обаче аз мога да се разходя. Слушай, Ники, аз мога да се разходя в моя квартал. И да ти покажа още 30 българина, че живеят по същия начин. Обаче ти не мога да се разходиш там и да ми покажеш 10 емигранта като тебе, че живеят по същия начин добре като тебе. Не бе, колкото и добре само да се изкажа, мисля, че много голям процент от българите в чужбина, които живеят, не мога да намеря по-правилна дума, без да засегна никой. Живеят точно като скотове. От работа в къщи, от къщи в работа. Няма абсолютно никакъв социален живот. Ама като казвам социален живот, както примерно сега аз или Златни или някой друг, който е в България, ще вземе, ще излезе, ще отиде на кръчма, ще направи кефа, да го направи в Хамбург на центъра да го видя. Може ли? Колко са българите в чужбина го правят? Не може да го направи. Никой да не ми казва, че... И ще става все по-зле. По-добре от българите дори на село. Все повече няма да може да го прави. Добре, нека да дадем думата на Ники, защото Ники също много отдавна чака. Изчакай малко, Стоянчо. Аз съм в момента много шумно. Да, наистина е много шумно. Добре, в такъв случай даваме думата на Царче, на Стоянчо, след това на Антонио. Аз само искам да питам, защо българина си мислиш, че може да го направи, както ти си го правиш в България?
Ами, да излезе сега в момента мога да изляза. Да, голямата годност пиеш една ракия. Да се напие, както ти го каза Боби. Ти можеш да го сега в момента, днеска във вторник ли сме, сряда ли сме, аз сега в момента паля колата, отивам в първата кръчма, сядам и им казвам, че не ми стигат 20 лева за сметката и те ми носят сметката и ми казват благодаря ти, няма проблем, всичко е наред, не ти стига 20 лева, няма проблем. Ти си пусни камерата и го направи същото в твоята държава. Няма какво се залъгваме, където и да си смятам, че не можеш. Тук не мога да го направя, определено. Аз мога да го направя, защото съм си в родината. Иване, Чакайте. Стоянчо, изчакай, Николай има възможност да говори. Ники, слушаме те. Иване, искаш ли сега се затворя устата, да отида в магазин, който не ме познават хората индийци, да вляза да купя нещо, съм чу всичко е затворено, брат. И по принцип да вляза да си купя нещо и да кажа, сори, брате, обаче, да, само че тук, що ти спомена един огромен плюс за България. При теб всичко е затворено, аз сега ще отида пред теб на лайв, ще пусна камерата, ще влеза в огромен супермаркет, ще кажа, че не ми стигат пари, ще взема каквото ми трябва и ще изляза. Още сега. Айде, брат, Не, такива предизвикателства да правете. Просто магазина е затворен, сега ще кажа, че магазина е затворен. Ама затворен, тук в България и затворен. Събрали, не да спорим, бе. Не, бе, показвам ти, че просто магазина е затворен, бе, Иване. Разбираш, иначе щях да вляза и да ти покажа. Добре, Ники, ти можеш, обаче много хора не могат. Добре, нямаш ли други отворени магазини, защото в България има? Брат, не, затварят рано магазините. Ами съжалявам, елате в България да не затварят рано. Това лайф стана вече много към друга тема, разводнява се. Разводнява се вече лайфа. Да. Отиди до Lidl, Иване, отиди до Lidl и искам да си купиш нещо и да кажеш минуски да парите след... Сега в момента ще отида в огромен супермаркет, в Фантастико, ще вляза, ще взема каквото ми трябва. Не в Фантастико, Иване, Lidl казах, не Фантастико. До мен близо има Фантастико. Той е Lidl, не е български магазин. Нека да познавам хората, Иване, нека да се познават хората, Иване. Отиди в Lidl. Ами там също ще вмине това, Ники, навсякъде, където има българи, минава това нещо, защото имат българско усещане, имат българска любов. Здравейте, не може да ми кажеш да кажа нещо и аз. Какво Илия, да ми говорите, изчакай малко, защото Краси е следващия. Краси, слушаме те. Илия, извинявай, нека да караме по ред. След това и Антонио да каже и след това си ти, защото наистина последен мисля, че те качих. Краси, добър вечер. Добър вечер, аз няма да бъда многословен, но бих казал, че любовта към родината не изключва и това човек да отиде в чужбина, да попие добрия опит, след което да се върне тук и да се опита да го въведе, впрочем исторически погледнато, възраждането в България. Така започва. Едни българи отиват в Русия, други отиват на Запад, връщат се и този опит, който те го виждат там, го натрупват там, го привнасят и тук, тъй като според мен това, което ние се възхищаваме на Германия, да речем на Холандия, на пътища, на болници, на училища, и въпросът е, че ние трябва да попиваме добрия пример, да го привнасяме тук, за да можем да кажем, ето, нали, ние имаме добри пътища, добро здравеопазване. Кире, изчакай секунда, сега ще кача след мъничко. И за мен те не се изключват двете неща. Всеки българин в чужбина, който натрупа опит, винаги може да се върне тук и да помогне. Това не означава, че хората, които не са ходили в чужбина, не могат и те, но за мен това е смисъл да се отиде в чужбина и когато хората успеят там, видят къде ние грешим, а къде те са по-добри от нас, тъй като съвременния свят се вид и конкуренция не само между отделни хора, но и между държави. Само искам да допълня нещо и след това нещо искам да ви оставя, тъй като вече смятам, че чухте моето мнение от сорта на емиграцията и така нататък. Когато почувствате техните гробища като наши и желаете там да бъдете погребани и там децата ви да ви жалят и там роднините ви да идват да ви палят свещички, тогава може да ми кажете, че ще живеете по-добре. Когато на 100 човека 98 искат да се преберат в България и да бъдат погребани по родните си места,
тогава вече няма какво да говорим. Това е официална статистика от много сериозен източник. На 100 човека 98 се прибират в България по родните си места. То било Шумен, Пазарджик, Пловдив, София и така нататък. Абсолютно всички се прибират рано или късно. Така че не ми казвайте, че живеете по-хубаво, щом в последния си дъх вие искате да бъдете на родното си място. Много благодаря, Хепи, за участието. Въпросите няма да стигнат въобще, деня няма да стигне, но смятам, че ми беше повече от достатъчно. Благодаря на всички за разбирането, който разбрал. Тук не сме се качили да се нападаме и така нататък, да изтъкваме плюсовете на другите държави и минусите на нашата. За мен това човек, който обича България и е роден в България, е ял български хляб с български розов домат, да седи да ми казва, че другата държава е по-окей, за мен това е обидно. Така че смятам, че, пак ви го казвам, когато сметнете техни гробища за ваши, тогава може да се наречете техни граждани. Много благодаря за участието, за вниманието, за разбирането и се надявам, Хепи, да съм удовлетворил желанието ти. Ванка, искам да ти кажа няколко думи. Благодаря ви, хора, че ще ми позволите да го направя без да ме прекъсвате. Понякога срещаме хора, които не сме виждали никога през живота си. Но си даваме сметка, че сме направили силно впечатление на някой, който дори не те познава лично, който не е стиснал ръката ти и не е казал: ей, подява ли ти, човече, аз съм. Много съм впечатлена, дори развълнувана. Аз съм много емоционален човек, извинявам се за което. От думите, които каза още в началото Иван, дойдох тук, обещах и направих това, което обещах, изпълних обещанието си. Не просто защото искам да говоря за това, по тази тема, а защото Хепи е много моя близка приятелка. Само да уточня на хората, че ние никога не сме се срещали с Ванката. Познаваме се от много малко време. Никакво, дори бих казала. Но от няколкото разговора, които сме водили, вероятно съм впечатлила този човек с нещо. Много ти благодаря за това, което каза. Аз съм човек, който не забравя такива неща. Няма да съм ти длъжница в никакъв случай, но никога няма да забравя тези хубави думи, които каза. И каквото и да се случи, ще ги помня винаги. И ще ги защитавам, ще ги браня. Аз благодаря за участието, благодаря за поканата също така. Впечатлила си ме не малко неща, впечатли ме с доброто си отношение, впечатли ме с усещам, че носиш много доброта в себе си, впечатли ме с отношението си, с разговорите си и с това, че вътрешно чувствам, че си един страхотен и добър човек, на който трябва да му се даде необходимото уважение, което смятам, че спазих към теб. Рядко го правя това за хора, които, както ти сподели, почти от нищо не се познавам. Има хора тук, примерно Николай Николов го познавам от 4 или 5 години от това приложение. И той знае много добре, че аз тук така не отивам където и да било. Освен ако не става въпрос за шоу. Аз съм по-известен с това, че правя шоу, псувам ги, хейта ги, забавлявам се един вид. Ти си един човек, който се радвам, че се запознах. За мен ще бъде удоволствие да си контактуваме с теб нататък, но да знаеш, че профила ми, ако не ме последваш автоматично, на 24 часа отследва хората, които не са ме последвали. Така ли направих? Ами аз не мога. Не, просто много мраза, като следвам. Аз следвам адски малко хора. Мене ме следват 41 000 последователи. Аз следвам 80 човека едва. Един от които си ти. И като ми пише просто следване, за мен това е убийство. При положение, че аз дам толкова любов в следването. Абсолютно е така. Аз съм сигурен, че не си обърнала внимание. Шегувам се, това беше с цел забавление. За което се извинявам публично. Не, няма за какво. Това беше с цел забавление.
Въобще не съм си помислил нещо друго. За мен беше огромна чест и удоволствие да съм в твоето предаване. Желая лека и спокойна вечер на всички. Ако ме засечете по някой друг лайв, да знаете, че няма да съм толкова възпитан, тъй като съм известен с хейтенето си, така че забавлявайте се. Николай Николов след малко пуска лайв, ще има псовни, ще има геронти. Заповядайте. Благодаря. Хепи, още веднъж благодаря. Поздрави на цялото семейство и много прегръдки. Много ти благодаря, Ванка, да ти се връща стократно. Дай Боже, дай Боже. Спокойна вечер на абсолютно всичките. Бъдете здрави. Хубава вечер и на теб, пази се. Хепи, и аз слизам. Лека вечер и от мене. Аре, бе, ти ли си тук, бе? Аре, бе. Голямо оставаш ти, бе. Само да добре, Бобка. Добре, благодаря ти много, Боби, че беше тук. Всеки е свободен да живее където си. Живи и здраве да си. Живи и здраве, момчета. Само не забравяйте, че сте българи. Нека това не дед го попитах оня ден откъде си и той ми вика от Барселона. Айде, бе. Това е Барселона, бе. Забравяйте от Бяла Паланка. Лека вечер до всички. Лека вечер на теб, Бобка. Благодаря ти, че беше част от лайвчето. Пепи, ти се качи отново. Какво се случи? Бих искала да знам нещо. Имаш да кажеш, вероятно. Добър вечер, аз искам да кажа няколко. Да, Антонио, само секунда. Слушах ви в коментарите, слушах радост и се качих да кажа следното. България и всички хора, родени в България, имаме особени, характерни за нас исторически и географски особености, които не могат да бъдат покрити с други такива. По никакъв начин модели, които работят в Италия, Испания, в Европа и в Западна Европа, не могат да работят и в България, хора. Годините са ни го показали. По никакъв начин. Абсолютно, дори руските такива не могат да работят в България. Години са го показвали това нещо и най-новата история на България е показателен факт за това. България си имаме своите характерни особености, трябва да ги следваме и трябва да сме подчинени на тях. Ние не можем да бъдем италианци, не можем да бъдем испанци или немци, или каквото и да било. Това е което исках да кажа. Значи, добър вечер. Искам да кажа неща, които вие не ги чувствате. Значи, вие хора говорите така, защото вие не сте в главите на другите хора да знаете какво мислят. Точно така. Не може някой да ми каже аз какво трябва да мисля. Значи, вие говорите тези високопарни думи, защото вие в България не сте оставали без пари. Ако вие в България нямате какво да едете, нямате работа, никой не ви приема на работа, вие ще говорите съвсем други работи. Нали? Може ли, се извинявам, Антонио, може ли да не говориш за България за българите? Може ли да не говориш трето лице? Благодаря ти. Да не говориш трето лице за България и за българите. Благодаря ти. Ви сега, аз не съм против твоето мнение. Уважавам твоето мнение, то си за тебе обаче. Обаче други хора